Да. Иване, идвай. Идвай. Ами нищо. Вижда съм някаква порта. Алекс, има ли някой? Не. Мали, тук имаш чупени туалетни. Я виж отвътре. Мали, какво има отвътре, бе? Я виж какво има отвътре. Иване, идвай! Бати, двамата сме. Да, я има ли нещо отвътре? Не, бе. Тук има път, бе. Какво има? Има път. Има път, бе. Какво да че напа? Я виж. Айде. Я виж какво има там. Алекс видя човека.